Срещнахме се с 5 скаути от Bosch ACS Career Camp, за да ви разкажат за тяхното приключение. Какво споделиха Йоанна, Георги, Юлина, Кристина и Денис, чуйте сами. Кое за теб беше топ 3 в програмата? Онлайн лекции, работа в екип, възможност за старт на кариерата ми. Възможността да работим с експерти, запознанство с нови хора и примерите от реални проекти. Каква оценка поставяш на тюторите си? 10 от 10. 2 от 10. Шегувам се. 10 от 10. Кое ти беше най-интересно? Запознанството с нови хора и всички нови знания. Финалният проект. Кой беше най-добрият съвет, който получи? Грешките ни помагат да вървим напред. Да не се притеснявам да задавам въпроси. С кои емоджита ще опишеш академията? Количка, идея и програмиране. Какво ще посъветваш бъдещите скаути? Хора, не го мислете, записвайте се, няма да съжалявате. Академията е едно невероятно приключение и със сигурност ти заслужава да се впуснеш в него. Запишете се. Кандидатствай!